Здравейте, скъпи зрители! Днес наш гост е очарователната водеща Диана Любенова. Тя прави едно предаване, което има отношение към днешната тема с доктор Сердев. Ще попитам Диана, по-срамежлив ли е българина и българката, защото в Западна Европа нещата са много простички, много човешки, много освободени. Какво е твоето мнение за българина? Нали, наскришом той е пич, страшен и българката, нали, няма грешка, но как е в ефира? Не знам, сигурно съм показала доста неща от себе си в ефири, както се казва на публични места. Що се отнася обаче за българката и българина, все още аз мисля, че сме още свенливи, но мисля, че вървим напред. Тоест, мисля, че вече се научаваме се да не сме толкова свенливи, срамежливи, отпускаме се и така. Мисля, че нататък вървим, което е добре. В смисъл на запад, не на изток. Да, не се връщаме обратно, определено. Защото още от древна Гърция, дори много преди това, символ на красотата е голото женско тяло и голото мъжко тяло. И това няма някаква тайна. И аз не мога да разбера, защото някакси после приема в България да те излъже твоята приятелка, нали, нещо да те измами, да ти открадне. И това е нещо естествено, неестествено да се покаже гола, примерно по телевизията или в списание. Аз трябва да ти призная, че понякога се очудвам колко оскъдни дрехи носи българката, особено в този сезон. А пък когато стане дума за свалянето съвсем на дрехите, т.е. за една така чиста, непосредствена голота, тогава вече сме малко по-различно гледаме на нещата. Да, тук мненията ни съвпадат, защото пак казвам, голото женско тяло, то е символ на красотата и не е случайно всички художници, които не е имало фотоапарати, са го изобразявали. А тук в България, затова преди малко казах, дали не сме малко повече към изтока, отколкото към запада, някакси странно се разбира, че като се покаже една гола жена по телевизията и списание, кой знае какво става. А пак казвам, в Западна Европа, да не говорим за Америка, това е най-нормалното нещо, ако имаш нещо хубаво да го покажеш. За Америка абсурд. При тях това е сензация, определено. Да, като почнем от Памела Андерсън. Те са много по-консервативни от нас. Порнофилмите те ги правят, аз да си призная често. Правят ги, но това не е средностатистически американец, нали се сещаш? Плейбой и Пентхаус пак в Америка са създадени, нали не са в България. Да се обърнем към доктор Сердев. Доктор Сердев, вие ще представите днешната тема, защото тя е една така специфична, така характерна за жената и вие знаете точните термини. Ние ще говорим за естетиката на външните полови органи, което е тема от естетичната хирургия. Става дума за съвсем образователно предаване, в което се разглеждат методите, показанията, поводите, по които пациентите се обръщат към нас. Това нещо съществува и ние трябва да го отразиме, независимо, че все пак касае една нежна част на женското тяло. Много интересна тема. Да, и като казвате нежна, да. Да, защото чувала съм повече за корекции на мъжките полови органи и не знаех, че жените обръщат такова голямо внимание на това, но явно някои имат нужда. Какво точно се коригира, доктор Сердев? Почти всичко може да се коригира като форма, като пропорции, като ъгли, като външна изява. Тъй като говорим за външните полови органи при жената, първо, като започнем от видимата част, това е окосмяването, триъгълника, зоната на бикините, която най-често трябва да се обезкосмява, натрупването на масна тъкан в тази област, в пубичната област, областта на окосмяването, което понякога дори при слаба жена предизвиква едно неприятно усещане на подутина. Оттам нататък трябва да минем към голями срамни устни, малки срамни устни,
клитора, външният отвор на влагалището, ширината, дори самото влагалище, но това повече, тъй като говорим за външните полови органи, то повече минава към вътрешните органи, които подлежат на корекции повече от гинеколози. И как точно става тази корекция на външните полови органи? Болезнено ли е, с упойка ли е, без? Колко време продължава операцията и колко много въпроси зададох, ужас? Винаги да използваме упойка, нищо не правиме без да упоиме съответната зона, но естествено има някаква болезненост, дори обождането, за да направим тази упойка или обождането, за да вкараме венозната упойка. Всяко нещо, най-малкото обождане е болезнено, така че винаги една операция, някакъв стрес за пациента, независимо от това дали той е покрит с опойка, дали тя е венозна, дали е местна. Общата опойка се прилага само в случаи, когато, тъй като има по-голяма смъртност, се прилага само в случаи, когато е необходимо. В естетичната хирургия почти всичко може да се направи с местна и с венозна опойка, без загуба на съзнанието, с седиране или потискане на чувствителността на пациента. Колко време продължава една такава корекция? Зависи, да кажем, ако разпределиме нещата, ако трябва да премахнем масната тъкан, продължава от минути до, да кажем, до няколко десетки, да кажем 10-15 минути. Когато работиме върху малките срамни устни, е някъде към 20 минути. Когато работим към някои по-дребни структури, може да бъде по-кратко, може да бъде по-дълго. В тази хирургия не се бърза, но и човек не трябва да се бави, трябва да познава нещата, да работи професионално, да прави точно определени неща, които са предварително планирани. Доктор Сердев, каква е най-честата корекция, която вие правите? Какво най-често жените искат да променят в себе си? В тази област това са епилациите, също така премахването на масните натрупвания в областта на пубица. Друга търсена операция е премахване на дългите и намаляване дължината на малките срамни устни. Търси се също така и възстановяване на девствената ципа, търси се стесняване на входа на влагалището. Това са общо взето операциите. Естествено, има и други козметични услуги, като поставяне на украшения и така нататък, с които ние не сме се занимавали по принцип и те се правят на други места. Как точно става това възстановяване на химена, т.е. на девствената ципа? Тук вече има значение дали става дума за възстановяване на току-що дефлорирана или нарушена девствена ципа. Много често към такива методи за възстановяване прибягват девойките, които са изнасилени и не биха искали да се чувстват недевствени по този начин. Също така има искания, които могат да бъдат религиозни. Да. При някои религии е задължително жената да бъде девствена по време на сватбата. Когато обаче девствената ципа е нарушена в много голяма степен, както е при воден нормален полов живот, вече самата девствена ципа трудно се възстановява, но се използват други методи на стесняване, които биха довели, да кажем, до минимален кръвоизлив при първото сношение, което да даде възможност на жената да се представи пред съответния съпруг по подобаващият начин, тъй като действително има много сериозни изисквания в както религиозни, така и обществени, социални. Там вече ние би трябвало до някъде да задоволяваме изискванията на пациентите, тъй като те оставят дълбоки следи в съзнанието на двойката, на един от тях или на двамата. Искам да попитам Диана, как протекоха снимките в Playboy?
Много добре изглеждаше. Каква беше атмосферата? Как се чувстваше? Благодаря ти, сега да изглеждам ли добре. Не. Говориме с облечена сега. Може би казал същото, ако се махне една част от дрехите. Ами всъщност, какво да кажа? Протекоха много интересно. Поне за мен беше страшен експириенс. Преди самите снимки много се притеснявах и си казвах: о Боже, ще ми се види това или това, което аз не си харесвам. Но в момента, в който започнаха снимките, си казах, нека да се насладя на това, което ще ми се случи, защото няма смисъл да се притеснявам излишно, така или иначе това ще се отрази после на снимките, които, нали, ще се публикуват. Така че аз наистина се насладих на тази фотосесия. Не съм се притеснявала толкова много, след като вече запалиха прожекторите. Но истината е, че моята фотосесия в Playboy е повече артистична, по-театрална, бих казала. Даже тя беше и осъществена на камерната сцена на военния театър Клуб Максим. И така да е, аз общо се чувствах в свои води. Но така или иначе в Playboy не могат примерно да се видят да се види тази област толкова директно, колкото говори. Доктор Сердев, аз така съм имал случаи, където жените си слагат там долу разни скоби, някакви... Пирсинг. Бих искал да попитам, това не е ли опасно? Всъщност, всеки има право да поставя каквото иска и ние трябва да уважаваме правото на другия, на собствени разбирания и собствен живот. Все пак това обаче са чужди тела. Всяко чуждо тяло, независимо по какъв поставени по най-стерилният начин, може да даде процент инфекции при зарастването. В процеса на зарастването, около на създаването на капсула около чуждото тяло, или пък в процеса на зарастване на самата рана, дори да е дупчица от там, откъдето ние сме минали, пак е ранева повърхност, която е доста и навлиза в дълбочина под кожата. Ето защо аз смятам, че такива чужди тела трябва да се поставят в стерилна установка. Не вярвам в студията за татуиране да има такава стерилна обстановка и стерилни методи. Естествено, също така бих посъветвал жените и мъжете, които си поставят такива пиърсинги, да използват благородни метали, тъй като те имат някакви дезинфекционни качества, за разлика от обикновените. Всички знаят, че определени метали, които не са благородни, могат да предизвикват и алергия. Много хора имат алергии към часовниците, към гривните, поради съдържанието на никел, така наречените контактни алергии. Също така, тези зони не са от най-чистите. В смисъл, там има влажност, която създава възможност на микроорганизмите да се разрастват при благоприятна топлина. И застрашава, действително има някаква по-голяма възможност от инфекции. Колкото до психическата страна на въпроса, дали се приемат или не се приемат от партньора, трудно е да се каже, тъй като едно нещо, което може да хареса на един партньор, може да не хареса на друг. Съответно, психическият проблем в неговото състояние може да доведе до нарушена ерекция. Също така до намаляване на удоволствие. Може да доведе и до увеличаване на удоволствие, ако това създава психическа благоприятна атмосфера и в двамата партньори. Доктор Сердев, при нас художниците, ако трябва да рисуваме тази част от женското тяло, аз абсолютно знам как да го направя, кое ще бъде красиво и така нататък. Какво означава при лекарите тази част да я направите красива, естетически, добре, така, възприема от мъжа или от жената? Има ли закони? Би могло да се каже, че има някакви средни норми, но